слънцето греше, без да пита. Тичахме боси по старата улица, смях летеше високо в небето. А сега сме тук, но не сме същите. Не сме. Бега за следите от лятото, полъхато по спомен гореш. От минало време пак се срещнахме, поглед към времето пълно с мечти. Но къде забравиха всичко? Това може би с вятърато отлетя. Нощите дълги, със смях до зори. Нямахме план, само мечти. Къде ли отиде нашият пламък? Къде ли отиде? Къде отлетя?